Не говорете глупости, защото правим клип. Добре, майка, няма да говоря. Така сте го натиснали тигърчето, че не мога да се видим от слуната. Не може да бягаш. Задръжте ми главата, задръжте да мога да снимам. Задръж малко. Борко няма как и до 5 ти снима. Еми... Излиза човек от водата, надвирна ли компресия 15 минути и вика накрая си. Дай видео за това си да ни крепе, за да мога да снимам. Да, не, Борко или Кисона. Борко или Кисона, или Митко ли беше, или Борко. Някой искаше, някакъв човек му трябваше. Някой не ви гребе тук, Кисона, къде искаш да дам, че ги да ме на и каската, резервата. Тук е резервата. Пуснате не. Монументът не е прекаран. Ванга, дай шланги. Подмишниците. Ама не, когато стане подмишница. Не. Добре. Някой може да запали компресор. Даже и те снимат хора. Те скуплете да не може. Взете му другия плавник. Защо без смукач на полугаз? Няма смукача. На полугаз. Там няма страх. Чакай. Можеш ли? Не може повече. Чакай. Дай да го такова. Ей! Не ти е закопчана каската, бе! Какво правиш ти, бе, бана? Не е смешно. Хвани се тук за градата. Чакай, Сашо, гривната не е сложена.